Блуза на Лео, шапките на Криско и Остата и впечатляващата маска на Сашо Кадиев са само малка част от вещите, събрани от младежите. Атрактивната идея за благотворителния търг е на Венелин Стефанов, Ралица Станкова и Емил Петров. Подобна благотворителна акция се провежда за пръв път в България. Искаме да помогнем на това детенце, защото то трябва да проходим. Толкова е лъчезарно, толкова е усмихнато. Не можем да стоим и да бездействаме. Всички вещи ще бъдат представени днес в страницата на младежите във Фейсбук и всеки, който иска, може да надава. Предмети са изпратили и Маги Джанаварова, Скилър, Спенс, Ники Кънчев и още много звезди. На повечето от българските звезди имаме контакти, обаждаме им се по телефона, обясняваме им, честно казвам, никой не ни е отказал за търга. И примерно интересна вещ са боксовите ръкавици на Тервел Полев, с които той е участвал в матч. Историята на 10-годишния Ради трогва младежите, след като го виждат по телевизията. Тогава се срещат с семейството му и решават, че трябва да му помагат. Самия той е много лъчезарен, много дин, даже изпратени рисунки за търга да ги продавам и така. Младежите, заели се с благотворителността, призовават фирми, които имат желание да се включат в търга. Тримата доброволци мечтаят да се съберат повече хора и да създадат благотворителна организация, за да могат да помагат на повече деца в нужда.